Здравейте, деца! Знаете ли формите? Кръг, триъгълник, квадрат. Това е кръгче. Здравей, мишленце! Кръгчето е кръго. Много кръго. Хайде да нарисуваме много кръгчета. Можете ли да кажете къде има кръгчета? Готови! Старт! Ето ги! Браво! А това е триъгълник. Има три ъгъла и три страни. Да нарисуваме още триъгълници. Кажете, виждате ли някъде триъгълник? Сега! Има много триъгълници. Чудесно! А това е квадрат. Той има 4 равни ъгли и 4 равни страни. Хей-хей! Хайде да рисуваме квадратчета. Малки и големи, весели и цветни. Виждате ли някъде квадратчета? Готови! Старт! Браво! Страхотни сте! Вече знаете формите. Кръг, триъгълник, квадрат. Нарисувайте още у дома и споделете в нашата страничка. Ще ви очакваме там. До скоро виждане!